Доста труден матч, завърши 2-2 с доста инфарктни моменти, противоречиви реферски отсъждания. Вашия коментар? Коментара ми е, че съдията развали хубав матч. Това е моят коментар. Двата отбора се опитват да играят в футбол, той си направи всичко възможно да направи нещата така, че изнерви треньори, изнерви състезатели, изнерви публика, всичко възможно направи да опорочи целия матч. Това е моето лично мнение. Отделно нашия отбор има вина, че имахме доста чисти положения. Сравнително, мисля, че ако не се лъжа 4-5 положения, трябваше да се отбележим, да се затвори матча и да не се създава това напрежение. Но просто съдейството е безобразно. Вашите цели от до година какви ще са? До година да играем хубав футбол. Нашите цели нямаме. Не си поставяме цели. Ще се опитаме да налагаме по-млади момчета, да играят по-добре, да заемат местото на по-опитните футболисти. И ако се получат нещата добре, иначе няма да си поставяме никакви цели. Ръководството никакви цели не е поставило. Така, да ми кажете, вие лично удовлетворени сте от бюджета, който осигуряват спонсорите и община Димитровград? Имайки предвид колко е трудно навсякъде, абсолютно сме доволни. Хората се изпълняват всички ангажименти. Това, което са обещали и са поели като ангажимент, всичко е изпълнено, така че нямаме основания да не сме доволни. Нямате амбиция за Б група, така ли? Не, на този етап ние просто нямаме нужния бюджет. Ръководството, което е обещало и нужния бюджет, който е за В група е осигурен, но просто бюджета е по-сбит е бюджета и няма смисъл да се напълваме да влизаме в Б група. Благодаря ви. И аз благодаря.